Здравейте! В днешното видео ще ви покажа един мой много любим маникюр, който се прави изключително лесно. Надявам се да ви харесва и ако е така, може да се абонирате за канала ми и да харесате видеото. А сега продължавайте да гледате. Това са лаковете, които съм използвала. Вие може да съчетаете цветове по ваш избор. Другото, което ще ви е необходимо, са два различни по размер точкатори. Един с голям и един с по-малък край. Нанесете лак основа върху ногтите, след това два пласта от лакът, който сте избрали за маникюрът. Аз избрах лилав цвят. Този маникюр се прави изключително лесно, защото всичко, което трябва да правите е да слагате точки. Вторият цвят, който съм избрала за маникюра е бял. След като лилавият лак е изсъхнал, започнете да правите бели точки върху него, като е важно да ги позиционирате по същия начин, както правя аз, в формата на кръстче или детелинка. Тази фигура трябва да повторите върху целият нокът. Колкото по-къси са ногтите ви, толкова по-лесно и бързо ще го направите. Не се притеснявайте, ако не ви стигне място върху нокътя да завършите цялата фигура. Довършете я докъдето може. Дизайнът, който ви показвам, е изключително популярен и се прилага в изкуството и архитектурата. Също така е декорация на различни предмети. След като сте готови с първата част, трябва да вземете по-малък точкатор от този, който сте използвали и същия цвят лак, който сте използвали за основен. Моят е лилав. С тях трябва да запълвате белите точки, като целта е лилавите да са в средата и да се вижда края на белите точки. Накрая сложете топ лак, който да направи маникюра ви по-блестящ, и това е крайният резултат.
Надявам се този маникюр да ви хареса, защото е един от любимите ми. Ако харесвате клиповете ми, може да се абонирате за канала ми, да харесате видеото или да оставите коментар какъв маникюр бихте желали да направя. Благодаря ви, че гледахте и очаквайте следващото ми видео. До скоро!